Днес ще играем и най-сатисфайинг играта с приятела ми Борис. Кажи здрасти. Марай. Здрасти на български. Ако някои са турчини, ще го разберат. То са админ... Я чуй. Ти даже не се чу. Я... Който е най-любимото? Деца чупи нещо. Се чупи. Бътър. Да, бутър обаче деца чупи. Дето има нещо отгоре и то се чупи. Това? Да. Окей. Те не е. На мене ми харесва най-много. И на мене. На мене знаеш ко ми харесва най-много? Кое? Крушата. На мене е ти. Ячи гъмибер. Оу. Ячи? За малко дома. Ти много маки. От вчера я игра, аз играй съм на свят 6. Ако има свят 7. Бургера. Бургера ми е второто най-любимо. Чуй бургер. Харесва ли ти? Това не е възможно! Кое бе? Бургера! Що? Това на мен ми харесва много. Може да игра? Моя канал. Мечетата. Я видя бургерите, кой ми има? Чуй. Ти как умря? Къде умрях? Не, това не е възможно. Възможно е. Я да го чуя спайт. Тиде. Означава тиде. Кока-кола изпълна. Това беше кринджово. Да ма пипна тия топки. Това беше малко с... Ти ме яко. Дъмплинги. Давай. Охо, не ти ли са прияли сладолет? Не. Това е като мафинче. Приедем са при... Лаги. Аха. Това е патката. За малко да умра. Чакай. Я го чуй. Чуй. Кефилта. Охо, при червеното сме, при стейк. Или са прияли пица? Пицата. Най-любимото ми е пицата, сега не ме интересува. Кажи ми как! Барата такова реситнесовено. Ако отида на друго място, ще се заубия. Няма как да отидеш на друго място.
Къде си? Ето на. Добър. Кефилята ги. Медузата кефилата. Пицата ли така? Кой беше това, бе? Да, ето не ума кефи. Чест на мен е третото най-любимо. Не е първото. Чакай! Дай молята. Молята. Не. Аре, ако си приятел. Не. Ако си приятел на Вали. Няма. Ако си приятел на всички твои приятели. Или си фейк. Не съм. Кой те покани сега на басейна? Брат, искам пак да вляза. Ми не може. За кога каза на баба ти да го покрие? Защо така е? Но съм... Абе, брат, аз и ти си мокър. Ай, хуй. Къде бе? При баба ти. Аре. Ма да си вземем багажа и другите работи. Ама никъде ще съхваме. А? Никъде ще съхваме. Не сме да си съхнали. Ай. Ай. Ама чантата, другите работи. Медузати. Знаеш какъв съм гладен? Ти пък питай мене, бе. Ти питай мене, бе. Ая, седи сама ли? А? Ая, седи тук сама ли? Да. Тя влиза ли вътре? Къде? Да. Не, но лака. Викаш, вече не влиза. Еми да, А къде защото спи? тук отвънка. Много пикай също. Хващай го, бубото. Бягай, бягай! Ая, чао. Ая, ние имаме работа! Електрическата ли? Да. Къде остави? Верно ли, бе? Ами, Много си горещ. На електрическата. Такива буркани ли, бе? Ай, при баба. Иде. Абе, искаш ли тук отвънка да си чуваме? Ай. Аз ще стоя тук. Що ми лаги? Не. Минах пицата. Я го чуй. О. За 8 минути снимам. И паднах. Майко, рестартирам. Боби, най-любимото ти. Колко ти, бе? Колко стана, бе? ти ще ядеш ли? Да. Много лаги, ще умра. Лаги ми! Качай, бе! Джавена ли има? Не! Не падай, не падай, не падай, не падай! Ти къде си? Бе, аз съм в 6-тя свят. Как се стига? Еми ще трябва да минеш 6 свята. Аз мога да отида на World 5. Как бе? И ти? Ти си я играл ли, бе? Да, бе. Колко часа? Моят
кажа, няма и една минута. Тук що влезнах за първи път. И съм на уровен 7. На 5. Много си надалече. Ти къде си? На 6. Окей, хора, в другия епизод от тук ще продължим. Ако искате още, напишете в коментарите. Ай, чао!